Обекти с неизвестен произход летят над Ню Джърси и Ню Йорк. От 18 ноември до сега в американските щати се наблюдават стотици случаи на тъй наречените от официалните власти дронове с неясен произход. Говорителката на Пентагона Сабрина Синг заяви, че обектите не са нито американски, нито от Иран, нито от която и да е държава. Президентът Тръмп се обяви за свалянето на всеки дрон, който не може да се идентифицира. На близки кадри някои от обектите обаче не изглеждат като познатите ни летателни апарати, а по-скоро като сфери. Други дори напомнят видението на пророка Езекил от Стария Завет, в който той описва херовим, способен да се движи във всички посоки и съставен от колело в колело, като върху колелата има очи. Тези описания, които не са обичайни за земни технологии, показват, че част от обектите може да имат свръхестествен произход. Библията ни предупреждава за фалшиви знамения и чудеса, както и за голяма заблуда, която ще отклони хората от Бога. Ангелите, включително и падналите ангели, са духовни същества, които се появяват в различни форми и не са част от земния свят. Словото казва: и не е чудно, защото сам Сатана се преправя на светъл ангел. Гари Бейтс, автор и изследовател по темата, споделя, че при стотици случаи на предполагаемо отвличане от извънземни, решението е било едно – апел за помощ към Исус Христос. But here's the real kicker, Scott. There's over 400 cases, that I'm aware of with collaborators that I work with, where these abductions have been halted by people calling on the name of Jesus Christ. Тези доводи подкрепят твърдението, че зад явленията може да стоят духовни сили, а не извънземни същества в познатия ни смисъл. Матей 24 глава казва: ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така щото да заблудят, ако е възможно, и избраните. Библията ни предупреждава, че земните управници целенасочено се противопоставят на Бога. Словото казва: земните царе въстават и князете заговорничат против Господа и Неговия помазаник. Този, който обитава небесата, ще се изсмее. Господ ще ги подиграе. Целта е да се подготви пътя за идването на личност, която да обедини света в поклонение към себе си – Антихрист. Библията нарича Сатана баща на лъжата, докато Исус Христос се определя като пътят, истината и животът. Каквото и да стане, вложете вярата си в Бог и не следвайте лъжеучения, които отклоняват от Него. Битката е духовна, но с Бог на своя страна, ако сте приели Исус Христос за Господ и личен Спасител, вие вече сте победители.